22 май 2025 година. Село Чиканец, община Драгоман, Софийска област. Открих отпред поне чешмата, като примахнах клоните и колкото може с бастун в едната ръка, в другата като бачики клоните. Аз съм човек с гомонтроза, коксатроза, кистозни образования, тазобедрените стави. Извън диабета, кръвното и хипертонията, които има. Макар и с увредени С-гръбначен стълб, тазобедрени стави, то тук през спирка успях до някъде провлача клоните и да ги закарам ето тук до Кободала. Надявам се община Драгоман да вземе и да се ги от тук вече извози, след моите сигнали. 12-15 май тук има продължава и свърлят бокуци. Не взеха в предвид. Така сме махнали да може спокойно да се минават колите, хората да не пречат на движението. Ето, част от тях са оставени тук. Това е след като общината иска да се санкционира нарушителите, да им състави предписанията да се ги примахнат. Надявам се общината да се ги примахне. Между прочим, подадах сигнал и към регионална инспекция по околна среда и водите и в София. И оттам все още към днешна дата не са взели никакво отношение. Валеше до сега и почиствах. Доста съм настинах, явно. И сега ето това ми е пътя надясно и се прибирам. След като не взеха и те отношения, продължават нещата да се стоят. И ситуацията тук в чешмата. И преди входа в село Чиканец. И в самата и моста долу реката продължава бокуците да си стоят. Без никой да е взел мерки.